Здравейте! Аз съм Томислав Дончев, водач на листата на ГЕРБ за Европейския парламент. Томислав Дончев е преподавал етика и философия на правото. Специализирал е политически науки и международни отношения в Полша, развитие на високотехнологични предприятия в Израел и бизнес менторинг в Оксфорд, Великобритания. Като кмет на Габрово го превръща в най-успешната община за реализиране на европроекти. Като министър по управление на средствата от Европейския съюз осигурява повече европейски пари за България, отколкото всички предходни и следващи правителства заедно. Народен представител. Познавате ме като министър на европейските фондове. По време на управлението на ГЕРБ и моя мандат успяхме да превърнем европейските пари в реалност. Но най-важното е, че възстановихме доверието на Европа и показахме истинските резултати от него. Без Обединена Европа, всички, които живеем в нея, щяхме да бъдем по-бедни. Когато бюрократичните прегради паднат, доверието се възстанови и правилата започнат да се спазват, растежът е неизбежен. Тогава животът в нашия общ дом със сигурност ще бъде по-добър. Знам, че в този общ дом трябва да създаваме бъдеще за децата си, но и да не допускаме то да бъде откраднато. Ще докажем, че Европа не е част от проблемите, а решението. Ние вярваме хората и те вярват в нас. Това е отговорност. Това е връзка, която не може да бъде прекъсната на никаква цена. Ние сме отбор от професионалисти. Доказали сме, че можем. И знаем, че България няма време за губене. ГЕРБ. Номер 18 в бюлетината. Купуването и продаването на гласове е престъпление.